че човек може да опита доста други неща преди ботокса. Ботокса се счита дори за доста остарял метод. Много често тези приложения са частни. Приложения, може да кажем, те са такива приложения, с които сканираш етикета и той ти казва, тук има еди какво си, това е опасно, внимава и така нататък. Но много често тази информация изобщо не е вярна вариант. Дори и хората, които уж са много за това да е растително, да е органик, те пак най-вероятно най-често избират този вариант. Козметиката е 30%. Ще може ли да довършиш изречението? Успехът идва с... Първото нещо, което ми даде е труд, ама ще ми се да не ви казвам, че е важен само труда. Има и други неща в рецептата. Здравейте и добре дошли в Храна за душата. Днешният епизод е посветен на красотата, а на гости ще ми бъде една млада дама, с която ще си говорим на теми свързани с естетична козметика, естетична медицина. Ще разбулваме тайни и митове около полезни и вредни съставки за нашата кожа и ще разберете кои са нещата, които хранят не само тялото ни, но и кожата ни. Ако ви е интересно, останете с мен. Добре дошла в подкаста ми. Много се радвам, че си тук и ми е много интересно да започнем да си говорим за света на козметиката, на красотата, изобщо едни такива теми, които са много актуални и интересни за нас, жените. Здравей, много благодаря за поканата. Аз всъщност те поканих, защото за мен ти имаш така един много отличителен профил и почерк именно към женската красота и към продуктите, които използваме, за да я подхранваме, подсилваме и така да изглеждаме по-добре в кожата си. Искаш ли малко повече да ми разкажеш малко повече за това, кога започна пътят ти в козметологията? Да, значи така ще вметна нещо. Точно преди няколко дни на изложението, на което бяхме, отделно, че изглеждам малко по-малка от годините, на които съм, сега ще правя 30 и много често наистина като ме питат хората, ти ли се занимаваш с цялото това нещо и с производството и така нататък, на колко години си? И аз като кажа тези такива пак и ми става странно, кога съм го натрупала евентуално този опит, но всъщност аз съм започнала това, което правя на 19 години. Вау! Тоест това са си 10 години солиден опит в сферата. Аз се занимавам с много неща, но те всички са в тази сфера. Минала съм през много периоди, много неща, и магазина, козметиката, консултациите, блога, но на заден план винаги, т.е. то да не е било на заден план, ами идеята винаги е била формулирането, технологията, производството на козметика, но разбира се, това отне време и трябваше така да озрее периода, времето и през тези 10 години всъщност съм се посветила на това да разработваме, да разучаваме и да измислим наистина най-хубавите и работещи неща. И вече бих казала последните 2 години това дава своите плодове. Добре, а всъщност това ли беше детската ти мечта? Каква си мечтаеше да бъде Мирена? Не, малката Мирена си мечтаеше и вярваше, че ще бъде актриса. И всъщност от 5 годишна до 19 годишна съм се занимавала само с актьорско. И всъщност там някъде, покрай студентските ми години, когато трябваше да работя, тогава за пръв път влязох в сектора, в бюти сектора и така много ми хареса този сектор. Видях някои проблеми, имах някои лични мои проблеми, свързани с кожата, с това как възприемаме козметиката, съставките за онези години, когато почти не се говореше за съставки. На мен тези теми ми ставаха все по-любопитни и интересни и тази страст до ден днешен си ме държи просто. Коя беше първата стъпка, първата крачка, която направи ти в професията ти? Не мога да кажа коя със сигурност е първата крачка. То е било съвкупност от идеи и неща. По-скоро именно те са се раждали във времето, са разцъфвали. Аз от самото начало, още на 19 години, създавайки фирмата, знаех, че аз ще се занимавам с производство, но имаше така път и стъпки, които трябваше да извървя, за да стигнем до там. Така че първата основа, която направихме, беше още с брандовете, с които се занимавахме, в които вкарвахме гримовете, биогримовете, което ми е другата страст, но тази година официално обявявам,
че се пенсионирам с гримирането, поне за сега. Няма да се занимавам в близко бъдеще, ще се посветя изцяло на формулирането, но това ми беше много дълго хоби и много дълги години. Гримиране имаш предвид, че си... Да, бях гримьор. Аха, не знаех. Да, някои хора ме знаят само като гримьор, други ме знаят като бюти блогър, трети като формулатор, други като Мери зад Одоната, така че всеки ме познава в различна светлина. Мери зад кое? Зад Одоната, зад магазина. Аха, окей. Като основател на магазина, така че затова казвам, всеки ме знае по различен начин. Те всички са свързани, защото всички ги свързва красотата и най-вече чистия състав. Така че да, общо взето там някъде е цялата основа на нещата. Разбрах, че си на път да откриеш и първата си фабрика, Да. което е много голяма стъпка в развитието и така, твоя кариерен път, както сподели. Какво те мотивира да предприемеш тази голяма крачка? То не ме мотивира, то си дойде просто в момента, защото за тази година всъщност това ни е второто местене, надявам се и последното за следващите поне 5-6 години. Просто защото наистина много добре се развиха нещата и мястото, на което бяхме в момента, ни стана много тясно. Много тясно и нямаше как да се съберем. И трябваше много бързо да вземем решение, да намерим по-голямо място, което всъщност се оказа доста трудно. Но, в крайна сметка, намерихме си нашето място, усетихме се го. Пак имаме леки съмнения, защото още не сме се наредили, а вече много от залите така са пълни. Имаме тепърва да вкарваме още продукти и неща, но има поне да кажем поле за възможност да се престроява и да се дострояват още халета, в които да кажем да отворим още място. Така че да, просто си дойде от себе си, озря си момента, с правилните хора и с правилните партньори, разбира се. И с много труд. Най-вече много труд. Много труд, да. Със сигурност. И постоянство. И постоянство. И вяра, може би. Много. Кои са подправките? Със сигурност смелост бих казала, защото вярвам и една от така най-хубавите приказки, които са ми казвали е човек по-добре да действа, отколкото много да мисли. И много често възможно е да сгрешим, но от грешките си се учим, нали, най-баналното, но най-вярното. Така че аз съм малко рисков играч, така да кажем, и рискувам, пробвам, тествам и ако трябва да дръпна чертата и да погледна в миналото, всъщност нито един път това не ми е изиграло лоша шега. Така че това бих казала, винаги човек да действа. Това е вероятно и въпрос на гледна точка, защото, както каза ти, някои ги наричат грешки, аз ги наричам уроци и всъщност ние няма как да си научим урока за живота, без да минем през тези уроци, така че това е и въпрос на гледна точка. Със сигурност не си имала и леки моменти, предполагам. Да. Имаш ли момент, в който си искала да се откажеш? Или... Не? Не. Да не казвам никога, но не се е случвало. Надявам се и такъв момент да не идва. Някаква по-голяма трудност наистина, с която ти било трудно да се справиш? Трудности наистина има постоянно и те понякога имат такава градация, че се чудиш кое беше най-трудното, онова или това, дето идва. Разбира се, когато стане въпрос, нали, за документи, тая част с... бюрокрацията, да. Като опре нещо до там, винаги е много сложно и особено когато искаш да направиш нещо и удръш под някаква форма на камък или в комуникация. В смисъл, много са нещата. Като цяло това наистина е доста комплексен и сложен бизнес. Дори бих казала, че това е доста мъжки бизнес, въпреки че козметиката я свързват с жени. Моите партньори, основно аз работя с мъже в този бизнес, и са само мъже. Всички останали колеги, които познавам в производства и с фабрики, те са само мъже. Там жени почти няма, нали, не че нещо лошо, но си е тежко и физически тежко. Има си ги тези неща и моменти, така че да. Значи си мъжко момиче. Не бих искала да се представям така, но така се е случило. Ама не, то зависи пак какво значение придаваш. Аз го казвам в хубавия... Да, аз също го разбирам по хубавия начин, но в този свят, ето вече жените сме много самостоятелни, така гледам този баланс, нали, да има баланс. В крайна сметка трябва да носим и едното и другото. Няма как. В 21 век пък не може да сме само
примадони, чакащи в... Не, то може, но въпросът е дали ще сбъдваме мечти, да, и... Това е най-важното, човек каквото и да е избрал в този живот да прави, да бъде щастлив, да се чувства добре и да е удовлетворен. Независимо дали е избрал пътя, нали, на кариерата и да действа и да прави нещо или не е нещо простичко. Не е нужно нещата, които прави са грандиозни, така или иначе. Така е, със сигурност. Добре, какъв съвет би дала на Мирена на 20 от погледа на Мирена почти на 30, защото 30 е такава една преломна година и възраст, след която нещата се променят. Колкото и така банално да звучи, наистина е така, казвам го от личен опит, защото се случи скоро при мен да мина тази така летвичка граница. Да. И всъщност аз самата си правих равносметка, ставайки тъкмо, нали, годината, в която ставах на 30, погледнах назад и исках да видя Алекс на 20 горда ли ще бъде с това, което вижда на 30. Та, ако можеш ли да кажеш нещо на Мирена на 20 и да потупаш по рамото, какво ще да е това? Бих и казала, да бъде със сигурност по-смела. Даже всъщност тук наскоро някой ми каза, че случват ти се нещата, ама все едно някой ти трябва така да ти дъхне малко кураж. Така че явно и до момента все още ми липсва малко кураж. И в действителност понякога някак се отказвам да повярвам, че някакви неща са възможни и ще се случат. И честно казано, наистина, ако на 20 някой ми беше казал колко много неща ще се случили и че ще имам фабрика и всичко, което съм успяла да направя, щеше да ме се струва най-вероятно като някаква приказка и абсолютно нереално. Дори съм си намирала записки с мои желания, които съм си записвала, като нали, някой път си пожелаваме някакви неща и си казваме нека си го напишем, нека си го пожелаваме. Най-вероятно няма да се случи един такъв вътрешен глас, но нищо да е, нали, това е безплатно да си пожелаеш. И всъщност, връщайки се назад, дори съм била много скромна. В смисъл, някои от нещата, които са се случили, са много над това, което съм си пожелавала. Така че определено бих казала на 20 годишното си аз да е по-вярваща, по-уверена и по-смела. Аз чувам, че Мирена на прага на 30 е много горда от това какъв път е извървяла. Горда съм, щастлива съм, наистина. Просто съм щастлива с това, което сме постигнали и хората, които седят, нали, разбира се, зад мен, защото сама нямаше да направя всичко това. Нали, само на този свят човек едва ли може да направи нещо като цяло, но да, горда съм. Много ми харесва, ние малко по-рано с друга моя гостенка си говорихме за това, че много хубаво, когато виждаш един успешен човек, който не се взима прекалено на сериозно и някакси е здраво стъпил на земята. И аз виждам това от теб и ти пожелавам да продължаваш да е така, защото си успешна млада дама, която може да е много добър пример за девойките. Добре, скачам обратно на темата с козметиката, с красотата и с грижата за кожата ни, защото те са много важни за това да се чувстваме уверени и да имаме самочувствие. Кажи ми, как реши да почнеш да правиш този бюти блогинг, да коментираш брандове и да си така доста критична и хаплива към продуктите, но всъщност и доста да даваш на зрителите като информация, защото може би ние повечето от нас не ги знаем тези неща, ако някой като теб не ни осведоми. Това е в центъра на нещата. Не ми е идеята да бъда, нали, хаплива и лошата. По-скоро идеята е да давам информация. Това ми е било винаги най-важното. Като нещо, което винаги съм казвала и ще продължавам да го казваме, че разбира се, това, което твърдим и казваме днес, може да е съвсем различно в други ден. Тоест, в тези нещата се променят, така че дори да гледам да не имам в това отношение да нямам крайни изказвания, да не съм крайна като цяло и винаги оставяме една отворена вратичка, че науката и нещата могат да бъдат променени. Но когато коментираме нещо, го коментираме от сега, текущо време, с текущите доказателства или примерно някакви научни изследвания, защото аз се оповавам на много такива. И просто това гледаме да
да изкарваме на светло информацията, защото в действителност къде от маркетинг, къде от брандовете, къде от нещо друго има прекалено много грешна информация. И така, общо заето това ми е основната идея, с която съм стартирала, е да давам информация на хората и как да взимат по-добри решения. А кои са, така от твоя опит и практика, най-честите грешки, които хората допускат при избора си на козметика? Да, със сигурност на първо място бих казала това, че много хора се подвеждат по това, което четат и виждат в интернет. Дори съм виждала хора, които се представят за лекари, дерматолози, дори просто обличайки се по този начин или с бяла яка, примерно, човека може дори да не провери дали тази информация в действителност идва от акредитирано лице и лице, което има правото да казва тази информация и се хващат много често, го виждам. Дори хора, които, примерно, това винаги ми е било странно, хора, които знам, че четат информацията, която споделям, четат в блога неща, т.е. те знаят, че трябва да си проверяват информацията, затова ги уча. И в следващия момент, примерно, ми се случва някой да ми праща нещо, тук видях какво си в интернет, реших да си го купя, ама все пак искам да те питам. И то съответно виждаш как човека по-скоро се е подвел по рекламата, по това как е представен продукта, то няма нищо общо. Така че да, бих казала, че хората доста лесно, за съжаление, могат да бъдат подведени. За какво да гледаме на етикетите? Какво трябва да разпознаеме като основни ред флагове, червени знаменца, когато четем един етикет на един продукт? Тук с тази тема винаги я разширявам малко, защото не можем да отричаме категорично някакви неща понякога. Пак казвам, нещата се променят. Значи, точката, от която трябва да започнем, е първо какви са нашите лични идеали. Тоест има хора, които са категорични, примерно, че те не искат да използват нищо от животински произход. Има много полезни животински съставки, дори колагена или производни на мед, да кажем, или от пчели. Дори отровите, които се използват, да кажем, за някакви неща. Има хора, които категорично искат всичко да им е максимално растително и не искат никаква синтетика, но има много полезни синтетични съставки, като ниацинамид, например, толкова масова съставка. Така че за мен първо човек трябва да знае къде е неговата отправна точка, той с какво е готов да се съобрази, с какво иска той за себе си и с какво е готов да направи компромиси. Защото в годините също съм минала през много крайности, за да видя какво е, за да видя какво ти носи тази крайност. И сега като формулатор, разбира се, има малко по-широк мироглед за някои съставки. И даже снощи, точно разглеждайки една формула за пяна за лице, гледах едни съставки, които правят една страхотна, супер пухкава пяна, супер стабилна, така като излезе, като си обърнеш ръката при нас, това е много важно, пяната, когато я тестваме, да не пада, но тези съставки, те се водят синтетични, но не се водят вредни. Но, примерно, се допускат, ако го говорим като сертификати, в Cosmos Natural, а не в Cosmos Organic. Тоест сега тук, ако хванем един човек, който иска да му е органик и да му е супер растително и чисто, ще трябва да сменим тези пенители с едни други пенители, само че като си го сложиш на ръката и направиш така, пяната се разтича. Което сензориката само е проблема на нашия език. Тоест, чисто като ефект върху кожата, и двете ще се усещат добре, и двете ще си свършат ефекта, просто едната изглежда много готино, другата не изглежда готино. Но за съжаление, все още формулирайки нещата, ние на първо място мислим какво ще каже потребителя. Тоест, най-вероятно, ако му покажеш двете неща, той ще избере този вариант. Дори и хората, които уж са много за това да е растително, да е органик, те пак най-вероятно най-често избират този вариант. И така, в този смисъл е много важно какво искаме, с какво сме склонни да направим компромис, дали искаме органик, дали сме окей с natural, защото сега между natural и органик има разлика. Така ли? Добре, това е да. Едното си е, примерно може да хванем едно масло, да кажем, от слънчоглед. Слънчогледовото масло си е масло. Но когато е органик, то си е отгледано, съответно по друг начин. В действителност, защото специално, когато става въпрос за масла, аз ползвам в практиката си само органични, защото когато сме ги гледали
под микроскоп има разлика и в самата структура и организмите дори, които са нали, там, има разлика, така че в някои случаи органик има огромно значение, но в други случаи ни ограничава, нали, примерно както за тази пяна. Тези така наречени синтетични пенители създават точно тази луксозна и хубава сензорика, която потребителя търси, но то не е вредно нито за природата, нито за кожата. На мен това ми е отправна точка да не е вредно за природата и за кожата. Това, че е синтетично, нали, няма как да се избегне, защото има много активни съставки, които се създават в лаборатории. Добре, това прави продукта не органик, а natural имаш предвид той е... То по принцип, понеже това нали, не е защитено от закона, всеки може да каже натурално за всичко. В формулаторските среди език говорим за високо съдържание нали, на максимално много растителни активи и съставки, които не е задължително да бъдат органично сертифицирани. Просто да не бъдат вредни, нека така да го кажем, да не бъдат вредни. Аз когато те попитах за тези червени знаменца за етикетите, тук по-скоро визирах дали има някои съставки, които наистина са доста вредни за кожата ни или са доста опасни за нея и наистина трябва да ги избягваме. Давам ти пример. Сега е много нашумяло ядковите млека и за да бъдат по-гъсти се използва гума в тях, която не е само, че не е много полезна, не е полезна за нас. И примерно ето това е нещо, което аз следя на етикетите. В ядковото мляко да няма гума, която да го сгъстява. Нали? Максимално простичко да е. Да видя, че има само примерно овес и нещо там. Съвсем. Примерно сол, да. Има ли такава тенденция и в етикетите? Нещо, което да гледаме и винаги да избягваме да го... Зависи отново. Те много от съставките вече са променени, примерно парабените вече са изкарани, почти никъде не може да ги срещнем, заместени с други съставки, които хората все още не знаят какви са. Примерно, ако хванем, защото веднага аз лично нали, бягам като попарена, когато видя алкохол, да кажем, в продукта. Само, че ето сега, примерно, голяма част от потребителите не могат да правят разлика между етилов алкохол и масни алкохоли. Те като видят просто нещо си алкохол и казват, не, край в този продукт има алкохол, но всъщност най-често говорим за масни алкохоли, които нямат никаква вреда за кожата и те са задължителни, за да имаме структура в един крем за лице, например. Но алкохола като етилов алкохол, денатуриран алкохол или чист алкохол, примерно, би представлявал проблем в един тонер за лице, особено ако тонер е за проблемна кожа, което нали, най-често се случва. Но, примерно, може да не е проблем, ако е нещо, което пръскаме върху тялото си или върху косата си, защото се счита, че тогава вече се изпарява преди да достигне в контакт с кожата. Също от опаковките има някои видове опаковки, които и формули, които до голяма степен изпаряват алкохола и той не достига до кожата. Но при тонера, когато е примерно от тампонче, директно към кожата, нали, тогава вече имаме доста по-директен контакт с алкохола. Така че тези неща също, примерно, имат значение. Затова не можем категорично да описваме някакви съставки, просто зависи в кой продукт са. Разбира се, в който и да е продукт, ако е възможно да не присъства алкохол нагоре в състава, би било чудесно. Но, примерно, сега веднага се сещам за един продукт, който разработихме и установихме, че всички продукти на пазара имат алкохол. И ние накрая установихме, че той наистина тази формула за този продукт, става въпрос за един мускулен крем, за да проникнат активните съставки, защото алкохола е вид като съпровождаща съставка, която вкарва други активни съставки, той трябва да бъде там. Тоест има наистина продукти, в които няма как да се избегне, но аз примерно говоря тук конкретно да кажем за човек с акне. Ако имаме акне, дали ще е гел, тонер, крем, няма значение, желателно е да не присъства чист алкохол в началото на съдържанието на продукта. Да. Тоест, тук много специфично е спрямо индивидуалните нужди, спрямо човека и спрямо ситуацията, нещата, за които да следи. Добре, ти правиш такива консултации с хора, можеш да
да ги навигираш и напътстваш в изборите. Могат да се свържат с теб. Имаш време за такива неща или в момента не е съвсем? Графика е спрян, не знам кога ще бъде пуснато това клипче, но някъде през 26-та година по някое време отново ще има график. Аз го пускам, гледам веднъж в месеца, 1-2 дни да пускам консултации, така че ще има някакви през 26-та година, но все още не знам кога. Ще видим според лабораторията и фабриката как ще се случат нещата. Ти самата използваш само биоорганик продукти за теб и кожата ти, тялото ти, или понякога използваш и от скъпите брандове, така да кажа, продукти? Не, ползвам само чиста козметика, да. Всичките, и не само козметика, всичко, което мога да правя като избор за храни, за препарати. Да, гледам всичко да е. Сега не държа да има органик и органик сертификат. Държа на това етикета, когато го обърна, нали, всичко да е окей за моите идеали и представи. Да. Защото има, нали, много брандове, които не могат да си позволят органик сертификати или изобщо не искат да се таргетират и да се брандират като биоорганик, но всъщност съставките са им супер. Дори бих казала, нали, за бранда на DM, който е. Единия бранд, те не го пускат като биоорганик и така нататък, но всъщност съставките и активните съставки са супер. Така че говорим за чиста козметика с реално и активно действие. По-повече от това. Да. Тогава какъв съвет би дала на хората, когато избират козметиката си? Какво? Туш е много генерален този съвет. Примерно, много пъти съм казвала за този тип приложения, че не са много добър вариант. Много често тези приложения са частни. Приложения, може ли да кажем, те са такива приложения, с които сканираш етикета и той ти казва, тук има еди какво си, това е опасно, внимава и така нататък. Но много често тази информация изобщо не е вярна. За това по-скоро дори ChatGPT би се справил доста по-релевантно и по-добре, защото е неутрално и не е свързано с марка, защото се е случвало много тези приложения да са свързани с конкретни марки и съответно всичко, което не им е окей, да го поставят като нещо, което не е окей. И аз, преглеждайки състава, виждам, че това, което свети всъщност червено, то не е изобщо проблемен компонент. Така че в това отношение по-скоро може да се ползват AI тип ChatGPT за проверка на съставки, ако говорим за съставки. И може много така добре да разбие, да обясни кое, защо е там, даже доста така подробно и професионално и за моя лична употреба, като съм пробвала, показва доста вярна информация. Също, нали, разбира се, има някакви изключения, както някои съставки, които и чата няма откъде да знае дали са от растителен или от животински произход, но те са с едно и също инки наименование. Така че, нали, трябва малко повече концепция. Какво ще кажем за медицинските продукти, тези, които предимно се предлагат в аптеките и са сертифицирани като медицински? Всъщност има ли такъв сертификат медицински? Да. Сега, по принцип има, нали, два класа. Едното е, нали, това, което ние наричаме медицинска козметика, и другия клас, който е Medical Grade Skincare, което вече е различно, защото за повечето хора, нали, Avène, Bioderma и този тип брандове са медицинска козметика, но те всъщност не са Medical Grade, те просто имат изкарани, така да кажем, такива анализи и тестове, които са дерматологично тестван, например, и in vivo и news тестове за доказателства. Дали какво прави този крем. А пък вече, когато говорим за medical grade, тогава говорим за нещо, което лекува. Тогава, когато можем да кажем или пише на опаковката, примерно, нали, крем за лечение на псориазис. Тоест думата лечение присъства ли? Тук вече говорим за медицински продукти и защо излизаме от концепцията за козметика. Така че това е, нали, важната графа, която човек трябва да знае, че едното е лекарство, другото е козметика. И да, разбира се, че те от този тип брандове в аптеките много често се оповават на маркетинга около това, че изглежда по-безопасна, че изглежда по-изчистена, но много често не е така. Много често, за съжаление, не е така, но да, едно от основните неща, които имат тези брандове, са именно тези тестове. In vivo, in vitro, in news тестове, дерматологичните тестове, но това всъщност може да го направи всеки един бранд, който пожелае. Разбира се, това носи със себе си една много стабилна сума, което
е нормално, но исках да кажа, че дори един бранд да не е физически в аптеката и да не го наричаме фармацевтичен медицински бранд, той може да бъде такъв. В смисъл, той може да е спазил и да е доказал своята ефективност точно чрез този тип анализи и тестове. Какво тук да направим сега пък и паралел с другата крайност, домашните рецепти и варианти, които хората използват. Какво мислиш за домашните отвари? Аз, както си говорихме вече, ти бях казала, че по принцип съм не много за, въпреки че още в началото, първите години, когато съм си водила блога, това беше една от рубриките ми. Така ли? Да, в която всъщност споделях много такива рецепти. Но установих и в годините, и във времето, и в опита, нали, който имам като технолог, че тези рецепти могат да са потенциално опасни понякога. Защото жените обичат да си бъркат си, да си експериментират. Може би жените си имаме някакво вътрешно такова вещерско. Си го носим и така, обичаме да си правим някакви експерименти, но много от тези рецепти всъщност наистина могат да са потенциално опасни. Дай пример, моля те. Давам веднага пример. Най-разпространената рецепта, примерно за скраб за лице, е с утайка от кафе. Това дори аз съм си го правила, нали, на времето някога. Но всъщност тези частици, изобщо всякакви домашни скрабове, дали ще е с захар, дали ще е с кафе, дали каквото и да сме хванали, дори да го смелим много финно, то не се забелязва, не се вижда, но всъщност тези частици са много, много твърди. Аз дори в козметиката не бих препоръчала и по принцип избягвам скрабовете за лице, дори тези, които са в магазина, които се правят с още по-финни, нали, материали от това, което ще си направим вкъщи. Но утайката от кафе, например, те са едни микроскопични разрези, които се получават върху кожата. Те не се виждат, не се усещат, няма как да го забележим, че това е там, но всъщност може да си навредим доста по този начин. Съответно, кафето за лицето не прави нищо, просто като се пипнем ще усещаме, нали, тази супер гладка кожа, но то е само сензорика, тя не е станала наистина гладка. Кафето би имало много добър ефект по-скоро за кожата на тялото, тъй като тя е по-различна от кожата на лицето, но шанса си запушим канала е много голям. Така че не знам колко се струва, нали, да си правим този експеримент. Другия, аз като още от преди години започнах да колекционирам всякакви книги. Съм обрала всички български издания на всякакви домашни рецепти, които са съществували някога. Имам дори книга от 1890-та книга. Okay. 90. Мисля, някаква много стара книга с супер стари рецепти, почти дори с, нали, да се казва, почти като на старобългарски. И там всъщност имаше много така... До сурина включително имаше някакви неща. Аз съм чувала и за течност от мъжка семенна течност. Да, това е ясно. Това в книгите не съм го виждала, в български книги не съм го чувала и това. Това има малко повече резон дори, отколкото урината, но като цяло... Но и двете са крайно опасни, така да кажем, заради киселинността им и не само. Да. Крайно опасни са, нали? Не препоръчвам нито едното, нито другото, но киселини, т.е. имаше някаква българка, която е писала години наред някакви книги, много от нашите баби ги знаят тези рецепти с плодолечение, които тя е препоръчвала, нали, да се мажеш директно с кора от лимон, кора от портокал, което е изключително вредно. Киселините, плодовите, които ние ползваме в козметиката и тези, които са директно от плодовете, нямат нищо общо. Дори тези, които са при нас в лабораторията, те са под формата на прах, те са обработени, синтетично обработени, за да дори не се знаят винаги дали буквално от нали, течната част на растението, нали, може да е от кората, може да е от корен, може да е от съвсем различно място на растението, от което е извлечена съставката. Така че в никакъв случай, нали, не препоръчвам, защото до ден днешен чувам и са идвали жени при мен и казват, аз си разрязвам един лимон, натърквам го в сода и си търкам лицето с това и просто си представям, нали, кожата как става. Под микроскоп как би изглеждала, нали? Няма да е добре. Да, когато физически нямаш визуален проблем, защото не е нужно кожата да реагира или да се случи нещо, нали, жените много често не разбират и казват, аз се чувствам много добре, на мен ми стана много хубава кожата, но да, за съжаление не е точно така.
Добре, малко по-късно в епизода ще покажем пък няколко безвредни, така да кажа, домашни рецепти, които може спокойно хората да направят вкъщи, и ще се върнем върху темата, според мен ще е хубаво да кажем и още други, кои съставки обикновено не биха ни навредили, ако ги използваме разумно, разбира се. Обаче аз искам преди това да си поговорим на една тема, малко свързана с естетичната медицина и така нашумелите в момента всякакви естетични процедури, които включват ботокс, филари и не само. Какво е твоето мнение за тези процедури и има ли по-безвредна алтернатива, която да дава същите или близки до тези резултати? Да, ето това е един въпрос, тема, на която може би, ако ме питаш след 10 години, не знам какво ще ти отговоря. Но към днешна дата смятам и моето мнение, че човек може да опита доста други неща преди ботокса. Ботокса се счита дори за доста остарял метод. Даже някъде бях чела, нали, така се бяха изразили, че това е вече за простолюдието един вид, колкото и грубо да звучи, защото има просто много други нови методи, PRP, PRF, за което всъщност сме си говорили. Аз всъщност съм тествала върху себе си някои от нещата, но съм тествала неинжекционни процедури с уреди, тип, не беше хайфул, но пак беше на този принцип, само че не ти стапя мазнината в лицето. Не знам какво е хайфул, така че дай малко контекст. Хайфул е много известен всъщност уред, е един от най-доказалите се за оформяне на лице. Но при него единствения, нали, минус, който може да се коментира, е точно това стапяне на мазнината, т.е. не е подходяща за всеки и за всяка възраст. Те малко я препоръчват за малко, да кажем, някои с по-обострени бръчки, по-дълбоки бръчки вече, или съответно по-зрели кожи, отколкото, нали, някой под 30, не се препоръчва. Но пък е една от най-добрите, доказали се неинвазивни процедури. Дори доста хора казват, че им е много по-успешна и много по-добър резултат в дългосрочен план виждат, отколкото с инжекционни процедури. Това е процедура за изглаждане на бръчки и опъване на кожата, така да кажем. Да, да кажем, стимулация. Всъщност, да, всякакви стимулиращи процедури са добре дошли, защото най-основният проблем, нали, на старението е забавянето на образуването на колаген, който всъщност е 21 годишна възраст, но той вече го няма. Тоест ние трябва да продължаваме да стимулираме кожата да произвежда някакъв колаген и изобщо тази кожа да се регенерира, защото тя с годините, тази регенерация се забавя. Нали? Козметиката също, тя няма никаква друга функция, освен да помогне на кожата да се регенерира, възможно най-бързо и да има някаква, да кажем, антиоксидантна защита. Тоест, нищо друго не може да направи. Тя не може да възвърне, да спре, да изглади някакви такива дълбоки бръчки. Тя е зарядното на кожата. Може би го нарекла. Да, абсолютно. Тя е превенция, бих казал. Козметиката е превенция, защото много жени, които до 30 не са полагали грижи, изведнъж рязко на 30 плюс почват да си личат, да кажем, тази липса на грижи. И тя не е от преди последните 2 години, тя е от последните 10 години. Така че затова казвам, че тя е превенция. И много често всъщност те вече като видят признаците на старене, по-скоро директно биха прибегнали към по-агресивни нали, ножа, да кажем в случая, отколкото да тръгват инжекцията. Или инжекцията, отколкото да тръгват, нали, те първа да въвеждат козметика, нали, в рутината си. За мен трябва да е комбинация от неща. Тоест аз не съм изцяло против. Единствено при, да кажем, и ботокса, и при поставянето на филари, все повече се говори в медицината и сред дерматолозите именно за автор ефекта, който могат да имат и двете. Нали? При ботокса, че може да има прекъсване, нали, на важни нерви, нали, тъй като тук имаме изключително много нерви и разбира се, че е важно от кого ще се изпълни процедурата и дали задължително да си е медицинско лицето, лекар. Да, всъщност миналата година имаше един такъв, или тази година, не, той беше много нашумял така, мисля, че при един и същи... При един и същи, при други, с некрози, много неприятно, но дори на най-добрите може да се случи. Ние наскоро си коментирахме, че вече, примерно в Корея, даже напълно задължително използват нещо като
Скенер? Да, като скенер, който се слага и всъщност се виждат всички нервни окончания на кожата и на лицето. И не се играе на руска рулетка, дали на някой нерва му е по-нагоре или по-надолу, ами се вижда къде точно да се постави, нали, филъра. А в такъв случай, нали, това е една идея по-добре, но от друга страна филърите се счита, че мигрират. Да. Така че заради това пак в дългосрочен план съм виждала по-скоро негативен ефект и сред мои приятелки, които в началото изглежда много добре и в един момент този филър, като почна да се мести, направо се чудиш този човек какво му се е случило, нали? Дали не е направил алергична реакция или нещо, защо е подут, нали? И не изглежда много добре, съответно трябва да се разграждат и така нататък. Тоест това не е за мен много дългосрочно решение. При ботокса е малко по-различно, нали, но и той си има все пак неговите негативи, така че просто бих казала с съвременното развитие на технологиите и естетичната медицина, че трябва човек наистина да опита да пробва, а в България се въвеждат много от тези методи, просто да пробва всички тези нови методи преди да каже. Има наистина случаи, в които го виждам човека и те бръчките са толкова дълбоки, че няма шанс, освен попълване или рязане или фракционен лазер. Няма друг вариант, защото вече е много, много късно. Но, когато говорим за първи бръчки, леки някакви несъвършенства, има какво да се направи преди ботокса. И по принцип, добрият вариант всъщност е ножа, колкото и да е крайно, всъщност това е по-добре, защото там нямаме вкарване на нищо външно и нищо, което не е от теб. Имаме изрязване на кожа. Имаме, да. Примерно, нали, при клепачите, като тръгнат да падат, няма кой филър и какво да сложиш, за да... Нали, те слагат и някакви конци. Аз това ще да питам за тези конци, които опъват, нали... Ами за мен пак е някакъв временен вариант, нали. По-добре е да се изреже тъканта, много по-добре, нали, може да му се покачи, нали, нивото и качеството на живот на човек, особено ако физически му пречи, нали, това падане на клепача, което при жените, за съжаление, често се случва, особено в нашият тип лица. В България много жени наистина имат по-паднал клепач, така че, примерно, тук наистина по-скоро по-добре да се направи. Тя не е някаква супер сложна и опасна операция. Ако се стигне до там, по-добре това, отколкото ботокс, филъри и всякакви други външни намеси, временни външни намеси. Да, аз съм виждала именно такива много стряскащи видеа на скенер на скалп, с мигрирали филъри из цялото лице и глава и така нататък. Така че наистина може да има и по-опасни и негативни резултати дългосрочно върху кожата, така че да, доста информирано. Защото това сега, нали, е много такъв филър, който се поставя, но това е от най-опасните места, нали, на цялото лице. Тук най-лесно може да мигрира и най-вече ако човек по принцип мисли да си прави операция, да кажем, защото много жени си казват, аз ще си сложа филър, да видя как ще изглеждам. И после ще оперирам. Но не става. Аз не съм много... Ако е професионалист хирурга, той ще откаже. Той ще каже, аз това няма да го отворя и да го пипам, защото то филъра се е разнесъл навсякъде и на това нещо няма как да оперираш. Аха! В смисъл, по принцип, да. защото говорихме наскоро точно по тая тема, нали, много хирурзи по-скоро отказват. Има и такива, които го правят, разбира се, и казват, че не е проблем, но има логика да е по-скоро проблемно. Така че пак бих казала, нали, по-добре човек, ако го е решил, да го направи качествено и да му е трайно, отколкото временни решения, които могат да имат по-тежки последствия. Сподели за едни други пак инвазивни процедури, но малко по-безопасни. PRP и другата как казваш? PRP и PRF. Това е със собствена плазма фактически, като PRF се води по-модерната версия, в която има повече по-полезни неща се извличат от кръвта, но и двете са на един и същи принцип. И тук идеята е при двете, че ти... Кръвна плазма. Говорим за кръвна плазма, че ти се вкарва, нали, нещо, което си от теб. Сега тук това е доста нова процедура, т.е. в много дългосрочен план, нали, не може да видим какъв би бил резултата. Резултата до момента, който виждаме, нали, е по-кратък, отколкото да кажем ефекта на ботокс или нещо подобно, но пък за момента, поне по това, което аз съм чела, няма негативи, т.е. не са се случвали някакви проблеми от това. Да.
Така че това е нещо, което би казала... Аз лично, като преди препоръка. ботокс бих пробвала, не съм пробвала все още върху себе си, но бих тествала някои от тези неща. Бих тествала също, нали, в момента е много така нашумяла темата за longevity, биохакинг, съответно, нали, отвътре навън, всички тези инфузии, които могат да се направят, антиоксиданти, които абсолютно неминуемо се отразяват и на външния вид. Така че това имам предвид. Бих тествала всички тези биохакинг, longevity неща преди да процедури, да посегна към... Ами аз, честно казвам, не съм се интересувала Брайан Джонсън дали си прави някакви процедури. Имам предвид инвазивни с ботокс или всичкото при него е... Не мисля, че би. Не мисля, че той би използвал ботокс, но мисля, че точно... Защото той е доста опънат. Да, той е доста... Мисля, че той по-скоро би посегнал по-скоро към скалпел. Нещо, което, нали, не е трайно външно тяло. Мисля, че съм почти сигурна, че съм виждала видео, което говори точно за PRF и PRP. И микронейлинг, който аз изключително много уважавам, само че той се го е правил на скалпа за коса, съм го виждала специално. Даже дали нямаше и някаква нещо, което е разработил там и продава точно за микронейлинг, някакви активни такива съставки. Така че да. Ами мезотерапиите, които са... Да, те са много сходни, нали, с идеята на микронейлинга, но са различни неща. Но той точно мисля, че в някои от видеята говори за мезотерапия. Но ако говорим по принцип за мезотерапия и микронейлинг, ще изберем микронейлинг, като за тази, която е в момента мезотерапия с някакъв пистолет, всъщност, която е друг тип мезотерапия, доста я отхвърлят. Доста я отхвърлят и има все повече регистрирани проблеми, отколкото добри кейсове. Но тази, която се изпълнява от дерматолог с игла и с принцовка... Да. Не, просто има една, която се води... Сега забравих как се води уреда, с който се... Да, в пистолет вид. Да, като някаква лазерна мезотерапия или нещо подобно, но не... Тоест по-добре пак това препоръчва да си класическата, нали, те с много малки иглички, много на повърхността на кожата, няма нищо общо, с вкарване на хилурон, киселина или ботокс, нали, те са на съвсем различен принцип, но по-добре да, класическия вариант, отколкото, нали, този ново разработения, всъщност, който се води май лазерен. Сега не мога да ти кажа, със сигурност трябва да проверя. Може ли да назовеш няколко съставки или продукти, които са храна за кожата, защото все пак сме в храна за душата. Какво ни храни кожата? Буквално всяко нещо, което поглъщаме, се отразява под някаква форма на нашата кожа. На някои жени повече, на някои по-малко. Аз съм от тези, на които им се отразява, затова съм разбрала, че това е много важно. И има храни, които след няколко часа, както тази пъпка от тази страна, не се вижда. Която само ти си я виждаш. Да, тя излезе в рамките на... Аз си знаех, че ще излезе тази пъпка и аз си ги познавам. Аз толкова много съм си научила и кожата и организма. Това ми се получава, когато прекаля с захар и млечни, които по принцип аз не консумирам, но с последната ми така почивка и ходене нямаше как, нали, да ги контролирам. Малките радости. И си знаех, нали, че това ще последва. Просто се молих да е някакво странично, да не е централно. Така че всяка една храна се отразява на нашата кожа. Разбира се, има храни, които подсилват този beautifying ефект. Тук веднага ще кажа омега-3. Нали, омега-3, разбира се, под формата на добавка би била най-добре, защото няма как да изядем доста тонове риба и рибни продукти и семеначе да си набавим достатъчно омега. Съответно, да, храните богати на омега, разбира се, но ако не можем чрез храна, то тогава със сигурност чрез добавка, така че това ми е нещото, което със сигурност знам и съм виждала резултатите, които дава. Храни богати на цинк. Цинка е много важен за кожата, за костите, за косата, за всичко. За косата също феритин и желязо. На мен лично това ми е лична тема е проблем. Като си гледам стари снимки, ми става все по-тъжно, че косата ми вече е 1/4 от това, което е била, за съжаление. Дали от вегетарианството, може би от някакви други фактори, но феритина и желязото са много голям
много голяма част от това. Така че, примерно на мен са ми нужни храни богати на желязо, на феритин. Зависи какъв ни е проблема и каква ни е кожата. Много често хора с прекомерен себум всъщност имат недостиг на цинк. Защото ти, ако имаш достатъчно цинк, той автоматично регулира и себума в кожата. И това е нещото, което препоръчвам, нали, на много жени, когато ги видя с прекомерен себум. Плюс, че цинкът ти е важен за всички други метаболитни процеси, усвояването пък на всички останали добавки, включително, нали, желязото. Така че много са важни да имаме така богато, разнообразно меню и аз съм си, нали, повече към растителната храна. Вярвам, че растителната храна действително има пряк ефект върху кожата. При месото, да, там, примерно при телешкия бульон и колагена, това не може костния мозък, това не може по никакъв начин да бъде заместено с нищо вегетарианско и няма нищо растително като еквивалент, за съжаление. Така че, може би това ще е нещото, за което бих се прежалила след някакво време, да приемам колаген, защото няма как. Да. Много е важен за всичко. И за косата, и за лицето, и за... Нали, то е доказателствата, това е една също тема, нали, как действа, дали действително действа на кожата този колаген, нали, че тези пептиди, те не могат да преминат, така нататък. Но всъщност аз в момента не мога да кажа крайно мнение, защото точно тази година излязоха нови проучвания, които вече пък доказват, че колагена е абсолютно възможно да действа на кожата. Някои там типове, които те са намерили, обаче пък после се оказа, че проучването е на някаква фирма. Т.е. фирма го е поръчала това проучване. То е реално, т.е. резултатите не са фалшиви, но пък седи фирма зад проучването. Така че ще трябва още такива проучвания, още време да мине. Независими, за да можем категорично и вече крайно да кажем, може колагена да действа на кожата, но дори да не го пием за кожата, той е изключително полезен за всичко останало. Да, така че няма да си навредим, дори да го приемаме. Добре, кое би казала, че е по-важно? Козметиката и това, което нанасяме на кожата си, или това, което поглъщаме, не само храната, но и добавките? Или има или не можеш да кажеш кое от двете? Аз съм в сектора на козметиката и на мен това ми е живота. Козметиката е 30%. Така съм си ги сложила. Категорично 30%. За мен всичко останало е начин на живот, мислене, хранене. И няма как да не са по-важни. Разбира се, за мен козметиката, ако трябва да ги слагам, нали, е някъде третостепенна. Въпреки, че е важна. Но има степен и тя е висока тази степен, така че... Нея също не може. Абсолютно не бих казала, че човек може да живее... Нали, най-малкото без слънцезащита не можеш да живееш вече във времето, което живеем и слънцето, което е, и мръсния въздух и така нататък. Тоест, действителност, аз виждам и с очите си, по мен, когато тествам, да кажем, някакви антиоксиданти, по-така сериозни съставки, веднага как ми светва кожата, нали, този glow ефект, който се получава, и когато симплифицирам нещата и започна да кажем да използвам нещо супер семпл, просто защото имам и такива периоди, в които искам базовите неща. И виждам, нали, разликата, когато има по-активни съставки и по-базови съставки. Има разлика. Добре, преди да преминем към това малко да влезем в нашата вещерска енергия и да забъркаме ни отвари, имам един бърз блиц към теб, ако си готова. Коя е твоята храна за душата? Тиквички. Тиквички? Мога да ям тонове тиквички всеки ден по различни начини. Вече те попитах, но все пак, какво би казала на себе си на 20? Отново ще кажа, бъди по-смела и вярвай повече в себе си. Коя известна личност би искала да бъдеш за един ден и защо? Никога не съм мислила на тази тема. Въпреки, че съм се занимавала с актьорско, но тук не знам дали бих искала да бъда някой друг за един ден. Може би Анджелина Джоли. Добре. И тя е близнаци. Интересно ми е какво е в нейните обувки. Тя е много интересна личност с всички тези неща, които прави. Сигурно си има доста интересно ежедневие. Едно послание към зрителите днес? Много съм слаба в тия неща. Чакай сега. Няма проблем. Едно послание. Имайте информирани решения. Ще можеш ли да довършиш изречението? Успехът идва с...
Първото нещо, което ми дойде е труд, ама ще ми се да не ви казвам, че е важен само труда. Има и други неща в рецептата, но това е първата дума просто, която ми дойде. Кой беше най-ценният урок, който научи до момента? За съжаление да не бъда толкова наивна. Добре, благодаря ти. Готова ли си да запретваме ръкави? Претнахме си нашата малка лаборатория тук, ако така може да наречем. Какво, Мери, ще приготвим днес в нашата кухня за кръста? Много ми харесва всъщност. Ще започнем с ленената маска, защото за нея ще трябва и повече време. Тя сега няма да стане така или иначе, но предлагам да започнем с нея. Това всъщност е в момента една много viral DIY рецепта за тип направи си сам. Както казах, много малко са тези неща и рецепти, които са безопасни, неща, които може да направим. За мен тя е много забавна, изобщо начина и направене, после самото образуване на гела, но тук сега вече ще кажа, нали, важно е да се спомене, от професионална гледна точка и от научна гледна точка има много малко проучвания за реалните ефекти на тази домашна маска, но това, което със сигурност в тези проучвания, които са проведени, е доказано, че има поне някаква хидратация. Така че да кажем, че почти не може да си навредим и че да кажем има всъщност едни лигнани, които правят, нали, тази геотекстура в лененото семе, което се отделя. То е много богато на омега-3 и масни киселини като цяло и всъщност идеята е, че има, нали, този стягащ ефект, който се получава, но той, разбира се, е абсолютно визуален и абсолютно на момента няма как да има такъв траен ефект, но затова казвам, че пък е забавно, защото тя като се нанесе, тя се стяга върху лицето в действителност и опълва супер много кожата, така че не трябва много да се стои с нея. Не съм сигурна на някой, да кажем, с атопичен дерматит или с много суха кожа, дали би било комфортно, но така за експеримента може да се пробва. И другото важно е, разбира се, тъй като трябват няколко часа, за да се отдели гела, и всъщност направо може да го залеем. Ние сме всъщност подготвили топла гореща вода в тази кана. Аз я стоплих. На око ли действаме? Всичко го правя не на око. Да, сте в лабораторията като технолог, предполагам. Да. Но това, да кажем, ще ни е някакво достатъчно количество. Според мен това са около 35 грама ленено. Добре, аз се доверявам, защото мисля, че ти имаш око теглилка. Да, така се е получило вече. Добре, а колко водичка сипваме? Хубаво е да покрие водата лененото семе в случая. Хубаво е да е много гореща. Така или още? То се дига пара. Да, още малко. И ще го разбъркаме, може би, съвсем лекичко. Сега лекичко е така, ще го потопим. И по принцип след това го покриваме с нещо. И може да го оставим или в хладилник, или навън, на стайна температура. Но тук важното е, че ако примерно искаме да си я правим тая маска, по-скоро бих препоръчала вечерта, т.е. сутринта, да го приготвим и до вечерта този гел да се е отделил и реално вечерта да отделим гела и да го използваме още същия ден. Тоест не е добре да остава прекалено много часове, пък в никакъв случай повече от 24 часа, тъй като тук имаме и вода и е много вероятно да се развият неприятни бактерии. Да. И за да не си навредим и да имаме така забавната част от нещата, по-добре е да го направим в същия ден, така че сутринта си го слагаме и вече до вечерта ще се отдели гела и с един тезух или с тънък чорап, както аз го бях направила, може да се отдели фактически самия гел и с него да си намажем лицето. Някой даже го ползва този гел и за оформяне на кадрици за коса. Това даже е още по-модерния и известен метод на извличането на гел семето. Да. И така се го държат в хладилника и го ползват, да кажем, до седмица, но без да се консервира не би го препоръчала. Така че това добре. Значи сега нямаме време да го чакаме и няма да може и да си го намажем на лицата. За съжаление сме се намацали с други неща, но го отделям настрани. Аз ще си го, в крайна сметка, ще си го остава сега на стайна температура, после ще го преместя в хладилника. На сутринта окей ли е да го изпробвам според теб? Можеш, даже ще е приятно, нали, усещането от гела на сутринта. Добре, и ще ти кажа какъв е ефекта, понеже не съм го ползвала. Да видим дали ще
почувствам поне за ден по-опънат кожата си и бръчките си. Между другото, ти вече си го изпи златното лате на Бендида, които са ни партньори на подкаста. Снимаме и в тяхното пространство. Ти сподели, че си пътувала до Дубай скоро и така леко се чувстваш, че си на ръба да настинеш. Да, това ми е реално спасението, без рекламата, както се казва. Да. Аз наистина вярвам в златното лате. Тук най-готиното е, че имаш всичко просто заедно и са биоканела, имаме биокуркума, биоджинджифил, всъщност куркумата и джинджифила са най-важни. И всъщност има и кокосовото, нали, мляко на прахи. Просто си го слагаш си топлото бадемово мляко или овесено мляко, с каквото си го разтваря, нали, дори и с вода може да се направи. Това е идеята. И в действителност мен това нещо веднага за 24 часа те вдига. Да, това винаги ме спасява, но ако тръгна се разболявам, аз слагам двойна ударна доза. Да. По-сериозно. Иначе преди сън го пиеш, Иначе преди сън мен много ме успива като бебенце буквално. После спя, така че е хубаво да си е успокояващо вече. И има и любимия ни колаген вътре, който... Няма ли тук колаген? Да. О, добре, обърках с мачата, добре. Да. В мачата има колагена, тук имаме адаптогените, които при жените всъщност много добре се отразяват точно в вечерното приемане. Okay. Иначе казват, нали, че като цяло са така дигащи, но може би при мъжете, не знам. Общо най-добре за нас действа добре. Да. Не са толкова стимулиращи да не може да спим, по-скоро ни успокояват. Не, ме успокоява със сигурност. Добре, и сега ще приготвим другата маска, която ще бъде с матча и кисело мляко, нали така? Да. Добре, а тук в тази матча имаме и колаген, така че 2 в 1 за кожата, бустър. И матча. Так, освен, че може да си я пиваме, може да си я направим и на маска. Разкажи сега за тази за маска. разлика от лененото семе, тук за зеления чай и за матчата имаме доста повече проучвания за директния ефект върху кожата и в действителност дори да си вземем просто чиста зелена матча, хубава, разбира се, дали ще размесим като маска с вода или в случая с кисело мляко, тъй като и киселото мляко също бих казала, че има приятни свойства за кожата. Не може да кажем, че има пробиотичен ефект, така както един козметичен пробиотик, но пък да кажем, че не е вредно, защото много от рецептите включват мед, което аз примерно не препоръчвам. Ето, това е един от DIY с нещата, които не препоръчвам. Аз лично винаги или се обривам, или се изпъпчвам, или ми се зачервява лицето, иначе по принцип нямам проблем с меда, си консумирам мед. Да. И вътрешно или външно не ми излиза нищо, когато го приемам, но това имам предвид понякога, че някои съставки и такъв тип неща, особено хранителни, може вътрешно да са окей, но не е окей да си ги мажем върху кожата, така че много малко са тези, които са подходящи. В случая матчата, зеления чай е наистина един от най-мощните антиоксиданти. Между другото, при куркумата също. Сега тук има други неща, които по-скоро не са окей да ги мажем, но ако хванем една чиста куркума, освен трябва да сме внимателни да не се боядисаме трайно. Аз това ще да кажа, тя няма ли доста оцветяващ ефект? Има, затова ако се правим такива експерименти, най-добре петък вечер, че неделя вечер срещу понеделник. Зависи за кого е петък вечер, защото за тези, които уикенда им предстои да излизат на и това е така. Нощни заведения и така нататък. Ако са на 20, петък вечер не е съвет. Може би след 30 плюс петък вечер. Да, нещо такова. Ще дойде математиката. Но това е всъщност другата, наистина доказала се съставка, която и в козметиката е абсолютно призната за нейните изключително широкоспектърни свойства. При матчата основно говорим за танините, които са там и действието като много мощен антиоксидант. Да. Добре. Сега, тук по принцип, в тази рецепта имаме захар, което не бих препоръчала по принцип да се нанася, само че ние няма да я търкаме, ние просто ще я нанесем. Това е важното, защото тук е много финна самата матча, си е финна, не е груба, захарта не се усеща, така че това само е важно да подчертаем, че по принцип тук просто имам съвсем малко но количество. Това е много малко количеството, така че няма. И тя е кокосова. И кокосовото мляко на прах също е много полезно за кожата. Аз съм си правила маски с него, така че... Добре, колко като количество? Сега може тази... Аз между другото имам кантарче мерително, ако искаме да сме по-прецизни. Не, няма нужда. Добре. Нека сега да пробваме. Според мен е за маска за лице. Една лъжица или повече?
повече от една лъжица и така ще е някъде добре. И сега тук може малко по-богато. 2-3 лъжици, матча. Така да я пробваме първо. Добре. Да видим. Да я смесим така. Защото все пак, ако прекалим, нали, с количеството, може да стане, нали, по-гъсто. Идеята е да си е кремообразна, приятна текстура, като на маска за лице. Аз взех и по-гъсто мляко. Да. Така да си е да, По-маслено. Ами по-маслено, да, за да може и да се закрепи по-добре за кожата. Защото ако има някои киселни млека, както на мен поне ми се случва, които са направо като айриан, толкова са течни, съответно това няма да стане. А има ли значение дали е краве, дали е... За кожата не бих казала. Нали, стига човек да няма алергии. Бих хабила краве, нали, няма да хабя козе за кожата точно. Да. А ти консумираш ли млечни? Ами избягвам ги, но консумирам кисело мляко. Гледам да е козе. Да. Да. И скир, такива разни, котъч. Да. Които са с по-малко съдържание на лактоза, съответно. Да, или безлактозни. Да. Макар, че там е спорна темата. Иначе тук може би все пак може една идея още да сложим. Какво? Матча ли? Да стане по-зеленичко. Да, искаме матчата да е водещото сега. Но, нали, да имаме добра консистенция. Хем да... А тази маска кога я препоръчваш? В коя част на деня? Всички маски, независимо какви са, домашни или не, се правят вечер. Защото е възможно да отворят и порите, слагат се на чиста кожа, след това пак си измиваш лицето и съответно не е желателно, нали, да го правиш преди да излизаш, защото ти си почистил толкова добре кожата и маската допълнително ти е почистила, нали, кожата и по-добре е съответно след това да си сложиш хидратация, кремче и така нататък, отколкото, нали, да слагаш грим. Така че вечер. А има ли маски, които не се отмиват и които пък може да спим с тях? Да, има, разбира се, такива, но те не са от храни със сигурност, не са формулирани. Сега аз тук, понеже стана, нали, малко на бучки, това може да е от киселото мляко, не знам. Да. Може би бих го пасирала даже. Окей, на блендер? Да, бих го блендирала, е така да ми е по-готино просто, защото мен това първо сега ще ме дразни, нали? Че има малки бели точици, да. Така сега ще се намажа ръката, така, да видим как изглежда. Той самото кисело мляко, да видим. Да, захарта лекичко се усеща. Така ли? Да, така че не трябва много да се търка в кожата. Искаш ли на мен да ми натъркаш малко? Да се понацапкаме. Така. Може да го усетиш, нали? Че има леки фини частици. Може да е от кокосовото мляко, сега не мога да усетя съвсем. Но затова не трябва да се търкам и с така лекичко, примерно, или с една четка, може даже с такава плоска четка за фондютена, някакъв път слагам, или гумена четка, така се нанася просто. И желателно е да не се престоява. Колко време? Повече от 20 минути. А тя дали ще стегне? Тази маска по-скоро не? Няма да стегне, да. 15-20 минути. А ефектът е? Ами основно антиоксидантен, заради самата матча. Бих казала, че тя има, може, ако не са много чувствителни очите, може и под очите да се нанесе също. Каква може да видим кожата си след тази маска? По-сияйна ли ще бъде? Защото ако при тази с лененото семе ще я видим по-опъната и по-гладка, тук какъв ще е мигновеният ефект, който евентуално може да видим? Ами да, антиоксидантите под някаква форма дават така един по-витализиран вид на кожата. Така че би трябвало кожата да изглежда малко по-свежа. Киселото мляко също реално свежва кожата. Така че нали, просто не е, нали, нещо, което Сега, разбира се, зеления чай, примерно ако е козметично формулирана маска с зелен чай, това, което ние не ползваме матча на прах. Да. Ние ползваме течнен екстракт, който е много концентриран. Съответно, нали, ефектът е съвсем различен, но да кажем, че това е нещо така готино, което може просто да си направим с
приятелки вкъщи или Да, така, да, ако решим, да. няма да ни навреди със сигурност. Добре. Така че трябва да се тества, да се пробва. Ето да, тя се усеща. О, даже да, между другото, доста- да. Аз ти я виждам Доста твой. видимо изглежда, да си изглежда. По-хидратирана, по-лъскава. По-лъскава и по-мекичка изглежда кожата, така че Има ефект. Има ефект. Има ефект, добре. Да. Какво друго би казала, че няма да ни навреди? Някакви бързи други домашни хакове? Може и за тяло, за коса, ако се сещаш. Да, бих казала, че по принцип този тип домашни рецепти повече биха имали ефект дори за косата, не толкова за лицето. За лицето няма какво толкова много да направим, но за косата аз лично си правя много домашни маски с масла, с бътъри, с аюрведа билки. Какво ми носиш? Ти винаги идваш с пълни ръце. Сега, разбира се, нещо от моите лични творения. Аз настоях да покажем какво си ми донесла като подарък, защото ще имаме и промокод, който ще изпишем отдолу на екрана, така че... Имаме няколко от любимите ми продукти, които са си мое производство. Твой личен бранд. Мой личен бранд, да. Тук имаме двата ми любими крема за лице. Витамин С, като въпреки, че се води нощен крем, но това е с нова формула, ще има нов етикет и на новия етикет вече няма да пише нощен крем. Нощен го оставихме, защото така, не бяхме сигурни колко жени носят слънцезащита. А тук имаме много висока концентрация на САБ витамин С. САБ витамин С е содиум аскорбилфосфат, това е една от най-стабилните форми, много подходяща за чувствителния тип кожи и една от най-добрите форми, когато говорим за възпаления и хора, които са, да кажем, с предразположеност към пъпчици несъвършенства. Но отделно, разбира се, най-вече антиоксидантната защита, която придава. Заради тази причина, реално този крем е много по-добър през деня, отколкото вечерта. Носиш слънцезащита, нали? Да. Добре, значи в такъв случай това би бил чудесен крем за през деня. Има и още две специални антипигментиращи съставки, арбутин и екстракт от черница. Мълбари. Да. И двете активни съставки реално синтезират пигментациите, така че ако имаме и някакъв проблем или склонност към пигментация или искаме просто така да си изравним тена, това е крема. Добре, просто трябва да има задължително отгоре слой слънцезащита, 50+. Да. Със сигурност. Във всички случаи, просто при този още повече, защото арбутина си е доста и витамин С са си чувствителни. А ако ползваме ретинол вечер, може ли да ползваме на сутринта витамин С? Да, дори това е перфектното комбо. Така ли? Всъщност арбутина се комбинира много добре с ретинол. И ако го ползваш едното вечер, другото сутрин, даже в този вариант, това е най-добрият вариант да ги комбинираш, ще видиш още по-добри резултати, тъй като те са взаимно активиращи се. Окей. Златната среда е коджева киселина, арбутин, витамин С и ретинол. Това са златното комбо, особено ако таргетираш пигментации. Всъщност, понеже споменах сега ретинола, по-рано не говорихме за него, сега е сезона, в който така може по-спокойно да действаме с него. Какво е мнението ти? Какво трябва да следим там? Какви са важните съвети около ретинола? Значи ретинола със сигурност е нещо, което може да ползваме целогодишно. Единствено, да, ако никога не си използвал и не си въвеждал ретинол, не е добре да започваш лятото и то, нали, така. Но да, сега да кажем, че е най-безопасно и много жени, които не са го използвали, зимата им е по-спокойно да започнат. Абсолютно съм за. Просто е много важно какви са съпровождащите съставки около ретинола, защото много често не е проблема в ретинола, в някакви други съставки около него. И всъщност има и други алтернативи, като ретинал, като хидрокситирозол и като една нова иновативна съставка ревинаж, които са всъщност растителни. Но и двете съставки показват изключително добри стойности на инвиво и инвитро тестове с хора. Едната група използват ретинол, едната ретинал и другите две групи са с тези две активни съставки и всъщност показват абсолютно наравно резултати без странични ефекти. Така че има и все повече и по-нови интересни алтернативи. Те, разбира се, не са... Всъщност, ревинажа го считат хидрокситирозола го считат като вид ретиноид. Официално, дори както четох, си е вписан като такъв. Просто е със съвсем различен профил от един чист ретинол, да кажем.
Но това исках да кажа, това е чудесна съставка, абсолютно всички знаем за неговото действие, но примерно тези други две съставки биха били по-подходящи или за, да кажем, една кърмеща жена, една бременна жена или поради някакъв друг казус, който не може да се използва ретинол. Ето има и други алтернативи. Добре, супер. Какво друго имаме? Така, тук имаме, за мен това ми е най-любимия и най-интересен крем. Той е с 3 вида стволови клетки, растителни стволови клетки. Не знам. За първи път чувам. Не съм. Ами това е нещо наистина, така много да кажем, иновативно. Изключително иновативно на световно ниво. Всъщност, фирмата, която извлича стволовите клетки, е българска и те тази година спечелиха дори наградата на световно ниво, награда за една от най-иновативните модерни съставки. Беше една друга стволова клетка, но заедно с тези, смисъл тези също бяха сред стволовите клетки, които бяха признати. Тук имаме стволови клетки от българска роза, българска шипка и български невен. И трите стволови клетки са тествани. Отново имаме тестове, лабораторни тестове, които се доказва всъщност всяка една стволова клетка какъв ефект има. Този крем, въпреки че сме го кръстили по принцип анти-ейдж, тази дума аз не я харесвам и мисля, че все по-малко трябва да я употребяваме в козметиката, защото козметиката вече придобива други висоти, други измерения, други измерения и защо говорим за longevity по-скоро, не говорим за анти-ейдж. Дълголетие. И дълголетие и превенция, да. Тук, защото наистина те имат и анти-ейдж свойство, т.е. имаме антиоксидантно, имаме забавящо стареенето, имаме против пигментация, но имаме и ефект против розацея, против купероза и против акне. Съответно, това е супер широкоспектърен крем и въпреки, че пише анти-ейдж, този крем наистина става за много голям диапазон от хора и различни кожни проблеми. И в действителност имаме удивителна обратна връзка от всички клиенти, които са го използвали. Добре. Да. Тук един бърз веднага въпрос. Маркетингов трик ли е това, че има дневни и нощни кремове? Зависи какво има. Сега, примерно, тук обясних защо го бяхме кръстили нощен. Ако е такава логиката, разбира се, има и още нещо. Има съставки, които много по-добре биха повлияли на кожата вечер, отколкото сутрин. Кожата регенерира по-добре вечер и е по-логично вечер да я ползваме по-активни съставки. През деня тя има нужда от защитни съставки и антиоксиданти. От тази гледна точка, примерно, този крем, да, той е окей за сутрин и вечер, защото тук имаме и антиоксидантите, при шипката, например, но има и регенеративни съставки, които пък биха били много добре вечер. Така че, нали, ето тук е пример за крем, който може 24 часа, но да кажем, ако има киселини, ако има съставки, които, или ретиноиди, този тип, нали, тогава логично е да е по-добре вечер. Да е вечер. Добре, ако ползваме този крем, може ли да го ползваме и сутрин и вечер? Това казвам, че той е широко спектър. Не, мисълта ми е хем да го нанесем вечерта, хем да го нанесем след 12 часа, примерно още веднъж. Добре. Може човек да си кара само с него. А какво е твоето мнение за смесването на различни продукти? Имам предвид под смесване. Днес искам да ползвам този крем, утре искам да ползвам еди кой си хидратиращ, други ден искам да ползвам... При все, че всичките са хубави, препоръчани са ни, консултирали сме се и така да си правиме нон-стоп някакви наши си миксове. Да. Ами не е много добре, изобщо даже. Казвам го и като човек, който почти всеки ден ползва различен продукт, но то е заради професионалните... Да, защото трябва да тестваме някакви неща и не ми се отразява никак добре. Затова има периоди, в които съм такава, нищо няма да ползвам, нещо просто там един крем и супер семпл. Да. Не е добре и защото ако търсим действително с дългосрочен ефект, една активна съставка като арбутин, например, и трябва примерно 3-6 месеца употреба. Такава стриктна употреба. Това няма как, ако ползваме един ден арбутин, после ползваме нещо друго, после пак се върнем. Той и ефекта се размива до някаква степен, така че не е много... Няма да видим толкова ползотворен ефект също. Така че по-добре според това как не се чувства кожата. Ако кожата не се чувства добре с даден крем и зимата и лятото, ние може да си караме и с един крем. Не е нужно да го сменяме. Но ако този крем, защото примерно говорим за емулсия, е възможно на някой това да му е по-леко през зимата, може или да вкара маслен серум, примерно, или нещо допълнително хидратиращо, или бариерно, или липиди, серамиди, няма значение, или да смени консистенцията на крема, т.е. да си вземе по-плътен крем. Но по-добре е на периоди да се сменя, отколкото жените, за съжаление, с тези... Аз, честно казвам, понеже имам различни кремове и вкъщи често, пък
пък сега даже живея на две места, България и Париж малко, там имам едни, тук други и всъщност последния път за козметичката ми каза, ама защо го правиш, то не е окей. Аз казвам, защо да не е окей, там си ползваме едно, тук друго, какво толкова може да стане, но... По принцип, заради климата, тук има малко повече логика да си имаш, примерно, кремове, които по-добре ще ти е кожата с тях в Франция, отколкото в София. Тук има на резони логика. Да. Ако е това логиката. Иначе, ако просто... Не, логиката е просто, че там съм си оставила едните кремове, тук съм си оставила другите кремове. Ясно. Не е желателно. Добре, то това нещо, което аз не знаех. Не знам дали дори се говори. Не са ми задавали този въпрос. То е някакси маркетингово. Купи си и то крем, ето и това, и това, и това, и това. Ама никой не ти казва, ама ти като почнеш с това е хубаво да го спазваш само него, а не днеска, защото Мирена ми препоръча този крем, утре, защото моята любима Алексчето Макенджиева ми е казала, ето това служи, да правим някакви такива коктейли от неща. Хубаво е да си използваш кремовете до край и тогава да отваряш новите. Добре. Продължаваме с следващото. Това сега, което държиш в ръцете ти е? Това е ензимната пудра, която е за измиване на лице. Това ми е най-любимия продукт. Измиване? Тя е пудра и е за измиване? Точно така. Окей. Той е под формата на прах. Много фин прах. И тук имаме много богат състав. Имаме папая ензими, овесен протеин, пребиотик, МСМ, който се взима като добавка най-често, която е най-честата форма на сяра. Витамин С. Отново имаме розина прах, имаме протеини, центела, имаме лактобацилис, които са си пребиотиците, глизарезат, който е от женско биле. Изобщо една много хубава такава палитра от все неща, храна за кожата. Храна за кожата, но най-вече идеята на този продукт е много дълбоко почистване. Ние го ползваме и професионално. Идеята е да се сложи съвсем малко количество. Единият вариант е с малко вода да се разпени и с самата пяна да си измиеш лицето. Като измивен продукт. Да. Другия вариант е като ензимен пилинг, по-скоро да си намокриш, да кажем, лицето и кожата, да си сложиш директно от пудрата в кожата и лекичко така да си го масажираш като един пилинг. И третия вариант е слагаш малко повече количество с малко вода и го правиш по-гъсто, да стане точно като консистенцията на маска и го нанасяш като маска и седиш така 5-6 минути. Така се получава ензимен дълбок пилинг маска, слаш маска. Така че има 3 в 1 действие. Успяваш ли да махаш грим с него? По принцип, можеш ли? Можеш всичко да. Да, защото аз всеки ден ходя с грим, или почти всеки ден и ми се иска продукта, който ползвам измивен, да е достатъчно добре почистващ и винаги това питам като въпрос, защото пък сега ако ползваме един продукт за да свалим грима, а после ползваме друг продукт за почистване, става прекалено, нали? Да, така е. Това не е ежедневен продукт, т.е. ако е по-смесена кожата, може до 2-3 пъти в седмицата. Тази пудра, така? Пудрата, да. Добре. Но по-скоро тя е като адитив, нещо като домашна терапия допълнителна, защото той е ензимен пилинг основно. Има пилинг свойства, по-дълбоко почистване, което реално по-нежно от това и в домашни условия да човек не може да направи. Защото той е едновременно много дълбоко, но едновременно запазва нежността. Тоест нямаме го този ефект с пилингите. Да, както разказах с кафето и така нататък. Добре. Тук говорим за нещо много по-фино и нежно. Да. Добре, и като това кремче, много симпатично, това околочен ли? Познах ли? Да, точно така. Казва се Амортел, защото има всъщност имортеле в него, което от италиан, от латински имаме... Живот, смърт? Безсмъртниче. Безсмъртие? Да, безсмъртниче е самото растение. Безсмъртниче? Да. И лайка, безсмъртниче с лайка и оттам се заиграхме и стана Амортел от любов, нали? И тук всъщност този крем съм си го правила по моите си стандарти и виждания, така както аз бих искала да бъде един околочен крем, т.е. да имаме нещо за тъмни кръгове, да имаме нещо за подпухване, моите лични проблеми, да имаме нещо, разбира се, анти-ейдж и то в действителност, тъй като тук имаме пептиди, 2 вида пептиди, имаме кофеин, зелен чай
Окей. който много уважавам в околочната зона. Антиоксиданти Q10, която е най-класическата съставка от едно време и разбира се пребиотици за укрепване на кожата, която всъщност тук е най-тънка и има много нужда от укрепване. И е в бурканче, защото вече почти не се срещат кремове околочни в бурканчета. Вече повечето са с помпички или с гелчета, но за да са в такава опаковка най-често са и по-гелообразни и по-течни. Аз исках хубав, подхранващ, гъст крем за околочна зона. Кога го ползваме? Вечер, сутрин? Може и сутрин, може и вечер. Може и два пъти. Може и два пъти. Добре, супер. Ами много ти благодаря за подаръчетата. Със сигурност ще влязат в употреба. Но след камерите все пак ще кажа какво друго ползвам, да видим къде ще ги наместим. И последно. Има още ли? Звездата. Хипохлорната киселина. Аз не знам дали съм ти разказала за нея. О, добре. Това не е мое производство, но аз отговарям за този продукт за България и няколко други страни в Европа. Това всъщност е невероятна иновация в медицината като цяло, защото тя се употребява на първо място в медицината. То всъщност се води хипохлориста киселина, по-правилно да се казва. Но ние на български сме го кръстили хипохлорна, което в превод не е много вярно, но хипохлориста. Тоест не говорим за хипохлорид, че то е различно. Хипохлорната киселина всъщност е в пъти по-добър антимикробен агент и дезинфектант от йод, от спирт, от чист алкохол и от всичко познато на човечеството до момента като дезинфектант. Тъй като повечето хора като си мислят за промивка на рана, нали, за дезинфекция, веднага се сещат за алкохол, примерно, или за спирт, или нещо такова, което всъщност има и своите негативи, даже повече негативи, докато хипохлорната киселина убива и патогените, и бактериите, и микробите и запазва кожата изцяло, без да я уврежда. Добре, ползваме го. Кога? По принцип е с отново широко спектърно действие. В козметиката под формата на спрей се използва при розацея, купероза, пъпчици след тренировки за дезинфекция, примерно освежаване на кожата, при пътуване в самолети, дезинфекция във всяко едно отношение, ако сме някъде навън. И защото това е нещо, което ако имаме място в чантата, е добре да присъства в чантата и в аптечката, защото при изгаряния, порязвания и всякакви такива неща затваря раната много бързо. Окей, добре. Така че... Ето, днес научих много нови неща, но най-вече за този продукт наистина звучи доста иновативен. Да, патентован е. Той е единствения по рода си в света. Разбира се, вече излизат много фирми, които имитират технологията, но тя е патентована. Така че, one of a kind. Добре, много благодаря. Беше ми изключително интересно, приятно да творим тук, да бещърстваме. И аз за момент се почувствах като лаборант, като технолог, тук да гледам. Някой път може да ме поканиш и в лабораторията, може и там нещо да снимаме, ще е интересно. Новия цех ще изгледаш специално. Добре, благодаря ти, че беше част от този епизод. Благодаря ви, че бяхте част от поредния епизод на Храна за душата. Днес имах един много интересен разговор и всъщност разбрахме кои са съставките, които хранят кожата ни. Ако моето съдържание е било интересно за теб, последвай ме в социалните мрежи или кликни върху камбанката, за да разбереш кога ще бъде следващият епизод и да не изпускаш нищо интересно от света на Храна за душата. Благодаря!